на световните първенства по художествена гимнастика от 1963 в Будапеща има една своеобразна цикличност. Възход и върхове с 5-6 годишна продължителност и закономерни спадове, понякога за жалост приемани твърде болезнено от около 4-5 години. Това наблюдение се потвърди и на световния шампионат в Аликанте. Отборна титла на българските вчера. Абсолютна индивидуална на Мария Петрова днес. Това не е ставало от 1987 година насам. Убедително, заслужено, неоспорено от никого. В отсъствието на контузената Лариса Лукяненко, днес Мария Петрова сякаш се открои с класа над останалите, като зрелост, майсторство и физическа красота събрани в едно. Започна с 9,675 на топка, после 9,7 на бухалки, 9,825 на лента, 9,775 на образ. Навсякъде приета с аплодисменти и топлота и като безспорна избранничка на публиката. Второто място зае Екатерина Серебрянская, Украйна, а трета е Амина Зарипова от Русия. Една хубава тракийка продължава традицията на българската художествена гимнастика точно в момента, когато успехът е най-нужен. На нея самата. Тя преодоля няколко сериозни колебания за отказ от голямата гимнастика, а също и на този спорт като цяло в България. Успехът е първо на Мария, но също и на Неска Робева, която я подготви в Левски, и на Тракия, откъдето Мария израсна за голяма гимнастика. Отборната победа вчера и титлата на Мария днес сякаш възнаградиха започнатото вече усилие за единство в българския стан след един много мъчителен и много труден период в изминалите 3-4 години. Деветото място в многобоя на Юлия Байчева и прави чест. Голямата си роля тя изигра вчера за отборното класиране. Утре в финалите ще видим и трите българки, заедно с Бранимира Иванова, вече Маркова. И вярвам, ще имаме още поводи за още пречистваща радост.